Много какво? Не, само... Много свежа идея. Ми така е. Обикновено вие ми изкарвате да съм злодея, сега сам се определям като злодея. Знаеш ли какво? Задържаш леглата. На мен ми свършиха работа. Изфармих умирания на няколко човека. Тези легла. Значи, една номер едно в SMP-то е изпълнена. Относно батвата и храната може да си взема едно, така че не ме интересува. Мешо, виж сега. Виж сега. Всеки зъл човек крие нещо добричко в себе си, Мешо, разбираш? Какво е моето, аз съм чисто зло. Ще направи чисто зъл скин. Мешо, не е вярно, ти не си зъл, Мешо. Аз знам, че... Буквално съм супер зъл. Аз знам, Мешо, че като малък са те булили, Мешо. Ела да те прегърна. Не ме булиха като малък, булиха ме преди 5 минути, буквално ме уби два пъти. Не, уби ме 2 пъти в началото на SMP-то, което ме направи зъл. Мешо, искаш и безплатни целувки и безплатни прегръдки. Не, ще ги взема и ще ги продам. И сега искаш да добедиш планината ми, аз ти казах ти. Няма ливата ти планина може и да си я задържиш. Аз имам по-големи планове с сета. Той да дадеш планината ми. С тези свинен имам планове. Скочих планината ми има случай само. Опа. Не, злото просто е безпристрастно. Ето, аз не се селаутвам, като съм зъл. Има кози в планината ми. Добре, нека да има. Мешо, което ходих Аз не мога да бъда купен, затова съм чисто зло. Мешо, Това е просто. Мешо, спокойно ти ще се лапаш. Ти по-зъл от мен, е. Мисъл, аз съм чисто зъл, а ти си просто корумпиран. Което е по-лошо от това да си зъл. А в кое SMP бяхте пуснали Иванчо в затвора? В кое ли не? Мисля, че в 6. Пуснахме Иванчо за затвор, който той сам беше направил да се Мое скобарчо. Да, буквално. 121, той 1200. 1280, да. Другото е 720. Меч, аз не се разбрах правилно, пак ли се доближаваш до планина? Не в момента, но в бъдеще няма да има планина, до която да се доближавам. Давай. Я да видим. Няма какво това, живеем 21 век, лаки. Добре, аз моето правя монархия. Ще го заявя като няма да има монархия. Моята абсолютна монархия. Казваш и респект и уважение. Абе, това е кис, бе. Иванчо е метал фен. От кога? Абе, не kill yourself. Imagine да се kill yourself нещо. Да видим сега какво долу можем да построим. Фламинг спринкър, найс. Айде, Ох. добри хора. Така. Ще открадна Коледата от Пламен, казвам ви. Кое ще отказваш? Коледа? Аз ще съм The Grinch. Коледата означава снега, ще донеса глобалното затопляне директно в планината ти. Меч, той да вече снега. Колко иронично, че съм в снежен байом. Не беше нищо по-добро. Не, Мешо, той всичко направи за семейството си. Венци голем си от Clash of Clans. Голем ец. Иванчо, знаеш ли, че мен да играт в учените? Каза, че съм Не, и Пламен ще си направи 2 пакетчета чай и аз ще му ги изсипя. От планината и те ще замръзнат. Чакай, Венци, как те боли път, като ти кажа, че си Пак, голем? Не е така, значи има някакви маняци, дето нито познавам нито нищо, обаче те ме познават от някъде и просто ми казват, не си познавам. Венци. Вената. И такива неща. Добре. Ай, ми... От това село оттам нататък е моят собствен. Много си позволяваш, Лайн. Те не бяха влизали да владявам. Ще го направя така, че нищо не можеш да си позволиш в бъдеще. Окей. Той да вече планината. Ако не искам... Не можеш.
Планината на пламен. Неговия бълч. Какво? Бълч в май означаваше нещо съвсем различно. Иван, аз имам планина, едно село и една структура дори. След малко ще се хванеш за акура. Ти пак От, ми казваш това. Не, казвам ти го съставен и зъл от заповеднически глас. Чакай да ме убия. Не знаеш къде съм. Аз може да съм навсякъде. Аз да обикалям въздуха, който дишаш. Това не смисъл, Това не. знаеш ли го? Това не смисъл, не че съм импрегнант, обаче не бих това нещата така. Айде, аз ще лепна ти каза, вчера ми ти каза. Какво? Аз вечерям докато цъкам. I'm different. Айде, Иван, ти си голям, знаем, голям, главно, феноменален. Голем ец, най-голем ия. Феноменален. Идеален, перфектен. Айде. Уникален. Един. Айде. Айде, иди. Неповторим. Секс символ. Ебачи на коне. Почва да се прави, Айде. Не! Макар оцелах! Айде, модел. Не съм отекал. Ама защо не Аз съм в началото? безкрайен. Началото на края, ама. Маняк, аз съм безкрайен. Ха-ха-ха-ха-ха. Айде, това е супер. Поня, я начин. По какъвто и начин не се смее зло, аз ти казвам, аз съм същината на злото, така че... И да правя зло. Ако искам ще седна и ще фатна и пак ще е зло. Мешо, ти си капитан зло от Данонино. Айде, това зло да ме видо, не човек е на тик. Айде по-на. Освен на тези, които... са добри. Ха-ха, лол. Ха-ха. Смея се. Намерих втория комунистически символ. Желязото. А къде е стоманата? Това е заместител на това нещо, което споменам. Венци, ти какво мислиш за комунизма и Киро Брейка? И двете са траш. Беше той Киро Брейка, какво беше пил там в на TikTok да ти Не си спомням. Махайте го това кула борейка. Турба шейква. Иван, ще ти какво мислиш за Киро Брейка? Аз май ако отида в тази пещера няма да се Без коментар.